Скъпи дипломанти, днешният ден бележи академичния край на образованието ви в един от най-проспериращите и високотехнологични университети в България, но и начало на едно ново и пълно с предизвикателства професионално бъдеще. Горди сме, че избрахте да посрещнете изгрева и залеза на вашите студентски дни в Медицински университет Варна. С чувство на възхищение и уважение пред желанието и амбицията ви днес посрещам и вашия успех. Затова днес за мен е истинско удоволствие и чест да ви поздравя. Честито дипломиране! Тази година се навършва 60 години от създаването на едно от най-престижните висши училища в България – Медицинския университет професор доктор Параскев Стоянов – Варна. Преди няколко години, когато прекрачихте нашия праг, вие поехте дълго и необикновено пътешествие по пътя на знанието и науката, изпълнено с големи предизвикателства. Вие станахте важна и градивна частица от нашия над половинвековна история и традиции, част от нашето голямо мултинационално академично семейство. Със страст, труд и постоянство преследвахте целта си, а днес получавате дипломите си и приключвате този важен за вас етап. Университетът ви даде безкомпромисно качество на обучение, което е съизмеримо с европейските стандарти. По време на следването си, вие се учихте от най-добрите преподаватели. С избора си да учите в Медицински университет Варна, вече имате зад гърба си първата крачка и сигурна инвестиция, на която може да разчитате за професионално развитие и кариера в живота си. Бъдете уверени в своите умения и знания, защото именно те ви съпътстваха до този момент. Съхранете ги и стъпвайте смело напред, водени от вашите цели, защото те очертават пътя ви. Следвайте амбициите и мечтите си със същото самочувствие, защото си тръгвате от тук усвоили безценните знания и опит на вашите преподаватели. Бъдете конкурентоспособни и устоявайте своя професионализъм. Уважаеми родители, днешният ден е вълнуващ и за вас. Вие сте тези, които ги подкрепяте през цялото време на следването в Медицинския университет Варна. Време, в което трупаха знания и придобиваха практически опит. Вие бяхте до тях в тежките и напрегнати моменти, давахте им куража и опората. Вярвахте в тях и им давахте сила да продължат напред. Изказвам своята благодарност към вас за това, че ни се доверихте. Христофор Колумб казва: никога няма да прекусиш океана, ако нямаш куража да се откъснеш от брега. Затова не чакайте възможности, а ги създавайте. Успехът се основава на постоянство и най-вече на любов към това, което правите. Нямам никакво съмнение, че подготовката ви в Медицинския университет Варна е сигурна основа за вашето успешно професионално развитие. Дипломата, която ще получите днес, ви дава нови възможности и хоризонти. Използвайте ги. Бъдете пример за следващите поколения. Бъдете модел за подражание. Драги дипломанти, пожелавам ви да имате волята, победите желанието да успеете и порива да постигнете пълния си потенциал. Бъдете позитивни и инициативни. Вярвайте в себе си. Бъдете добри професионалисти, но също честни и достойни хора. Желая ви здраве, бодър дух и успех. Честито дипломиране и на добър час!